Очаквах под капака да се зве нещата, обаче за моя изненада всичко е толкова ново. Какво пише? Малко треперен не съм пил кафе. 60 ват. Фокусирай се. Всичко е вързано. Като видях релето така и си помислих, че ще е много зле. Обаче абсолютно фабричната боя по релето, по болчетата. Магнитът е чисто нов, всичко е ново. Само, че някой е извадил акумулатора. То се личи, че е вадено преди по-малко от 10 на години поне. Тук за минуса и за плюса. Просто трябва да се вържи и на акумулатора. И да почистя карбуратора, защото бензина е доста омаслен. Поне това, което изляза от тази тръбичка. А резервуарът е пълен повече от половината. Има страшна компресия. Сега няма, защото ще съм извадил. Ще трябва да свалим този бял спрей. Отдолу оригиналната боя. Луто е, че май се лющи. Ето това е оригиналната.